Мария! Да. Като гледам какво става, все повече не мога да си намеря място, родиши. Те така, не ме свърта тук. Не, не, някоя брокерска агенция, те са специалисти по тази част. Само да не е агенция Brick Properties. Няма, Мария, едни момичета вече ми изпревариха и се опариха от практиката на брокерската агенция. Гледай какво става. Аз тек си шпагата на господари на ефира Влади Василев, се срещна с пострадалите. Да видим. Привет, аз съм Влади Василев. Скъпи приятели, до мен са две момичета, ожилени от брокерски схеми. Разкажете при вас какъв е случай. Отидохме в агенция Brick Properties, която трябваше да се наеме да намери апартамент. Работихме с Дейвид, който е брокер в тази агенция. Отидохме в един апартамент в Студентски град. Разбрахме се с Дейвид, уговорен час. Отидохме, срещнахме се с наемодателя на апартамента, запознахме се. Как се казва той? Той се казва Атанас Атанасов. Качихме се горе в апартамента, всичко беше изрядно, човека беше приветлив, след което още вечерта, преди да се разделим, ние решихме, че ще сключим договор с този човек и му дадохме капаро. След това, другата сутрин, отидахме в агенцията с Дейвид и господин Атанасов и моята съквартирантка и приятелка, за да подпишем договора. И дойде времето да се нанасиме в апартамента. Но при пристигането ни тук в София, господин Атанасов спря да си втига телефона. Чакахме го 3 часа на дадения адрес, който е апартамента. След което нямаше никаква следа от него, ходихме в агенцията да се свържим чрез агенцията с господин Атанасов, но и те не успяха да ни помогнат. Колко бъде давахте общо? 1400 лева. Какво очаквате да се случи тук? Ние очакваме наемодателят ни да ни върне парите, бивши наемодател. А от брокерската агенция? Ами по принцип, според тях, след като имаме сключен договор, дали влизаме във владение или не на имота, за тях това няма никакво значение. За тях са важни подписите върху договора. Така е важно да вземат парите, май. Да. Капарото. Да, комисионната, т.е. Какво ви отговарят от брокерската фирма, като отивате там, за да си търсите правата и да влезете в имота, който сте капарирали? Че ако имаме нужда от адвокат, те ще ни го предоставят безплатно. Не сме очаквали чрез агенция да се доверим, за да ни е по-лесно да се намерим апартаменти, по този начин да бъдем излагани. И най-вече стигахме до полиция, но и те не направиха нищо. И нямаме следа от него, не сме го виждали от тогава. След подписването на договора. А при положение, че вие така или иначе не можахте да се нанесете в този имот, явно сте били излъгани. А от брокерската фирма Brick Properties не пожелаха ли поне да ви върнат капарото, което те са взели от вас? Отказаха категорично, защото казаха, че след като сме подписали договор за определен апартамент, те от тук нататък нямат право да ни върнат парите. Договорът е подписан, взели са парите и всичко приключва до там. Тоест за тях най-важно да си вземат парите, пък дали вие ще се нанесете в имота, който те са ви намерили, за тях не е от значение, така ли се? Абсолютно. Скъпи приятели, виждате поредния сигнал за некоректни брокери, а в този случай се касае за некоректен наемодател. Ние от Господар на ефира естествено отиваме във въпросната агенция Brick Properties, за да ги попитаме защо постъпват така със своите клиенти. Нека видим какво ще ни отговорят. Привет, поздрави от Господари на ефира. Аз съм сам. Как е? Много добре. Много добре. Ще говорим само за секунда, защото го говоря по телефон. Но говорете колкото искате. Ние ще говорим с вашите колеги. Brick Properties, привет. Привет. Вие ли сте менеджера? Да, вие. Тошко? Да. Това е за сега от нас за Господари на ефира. Благодаря си. Уникална държава! Уникални брокери и уникална агенция. Ти се съвсем проспа всичко вече, когато вместо имот ти предлага адвокат, за да си влезеш в имота, за който вече си израсил с 2 найма и кусур предплат. За това, скъпи приятели, още утре ще видите как смелата рапира. Как направи с микрофона той, как го върти, бе! Ей, смелата рапира Влади Василев се среща очи в очи с шефа на брокерската фирма, за да търси обяснение. Чувате ли, сега пък смелата рапира. Хубаво, хубаво, Мария.